След проверките за строителството на пътища, ремонтите на язовири и укрепването на свлачища и вече констатираните нередности, служебният министър Виолета Комитова обяви, част от цените са определени по оферта на фирмата, на която е директно възложен проекта. Фирма едно и даваме свлачище едно и тя казва, гледа го на око и казва, ще струва 16 милиона. И се сключва договор за 16 милиона. Чрез заобикалянето на обществените поръчки и прилагането на директно възлагане, малките и средни компании не са имали възможността конкурентно да се борят с големите фирми, получавали милионите. Така е била нарушена пазарната икономика. Извинете, една фирма, която за една нощ получава 100 милиона, имаме такъв случай в автомагистрали, аванс, строителна компания. Тя как се състезава с другите фирми на пазара? С тази концентрация на фирми ние правиме нула конкуренция. Шансът тези фирми да са спечелили тези договори, защото са конкурентни, е нулев. Това може да го видим по пазарните цени, по които са строяли. Бившият министър и заместник министър на регионалното развитие Николай Нанков определи казаното от служебните министри като пропагандни внушения и манипулация. Как да няма конкуренция? Напротив, аз ви споменах, когато те провеждаха обществени поръчки, се явяваха по 2 до 3 до 4 максимум фирми, документите от тези тръжни комисии изчезваха и ги намираха в домовете на членове на тръжните комисии. Само при 4 години, когато имаше служебен кабинет, отново назначен от президента Радев. Повод за размяна на реплики отново стана и паркинг с нова строителна техника край Велико Търново. Миналата седмица големият експерт, министър Комитова, се обърка и отиде на един частен терен с надлежно разрешение в него да бъдат паркирани машини строителна техника. Тя го обърка с площадка на магистралата. На няколко стоти метра от терена, за който коментирахме. Министър Нанков веднага побърза да каже, че магистралата минава някъде другаде. В Северна България някъде магистрала Хемус минава наистина. На другия ден изпратихме пак геодезист да видим дали пък ние не сме били на друго място. И заснехме въпросния паркинг. Това е наш чертеж от ПУП. Ето в това кръгче се намира въпросния паркинг. Фирмата, която се появи там да прави демонстрации, вече е санкционирана, ще бъде глобена. От пътната агенция пък съобщиха, че спират изграждането на 4 мостови съоръжения на магистрала Хемус, тъй като е установено, че те се строят без технически проекти. Изграждането им се очаква да продължи след 2 месеца, когато новата документация е готова.